Моста го бяха съсипали тук, сега точно както се е бил мост, така да направят разстановката на моста, точно както е бил преди. Тогава, когато е било. Много хубаво го направи. Много хубаво, ами ще го разсипат, не се пази на историята. Дано да има, защото преди бяха обрали всичко. 6000 лева струва проект. Как 6000 лева? 600 хиляди, да, така казаха. 6000 лева ми изглежда... Не. 6000 лева само... Той апартамент, гарсонерка не мога да се купиш. 600 хиляди постановка на моста, обаче много хубаво го направи. Това си е точно моста, който си е бил преди години, точно когато се беле събитие. Толкова някакви да. Така го има и в рисунките, в мавзолея, в мозаик, горе в панорама, ще точно всичко е направено както се е било. Значи дървен е бил, не е много. Дървен, да. Да, така с дърветите, те ги изполбраха преди много години. Тя реката много се промени, тя беше голяма реката тук, това после ги нахвърляха тия бакуци, тук беше хубава реката, беше идеално, това правиха това другия мост, тогава да се покори. Вода си имаше, водата вървеше наравно с тия бетоните отдолу, дето са опорните. Да, топлите пъти пак дигат. Не, тя, когато е голяма вода, да, но се че така вървеше реката, беше съвсем друго коривто. И чак тук вървеше вода, отсам тук се вървеше реката. Това го насипваха, баластри да тук се правят на хитрици разни, съсипаха всичко. Спомням се тук от града и тук хода по риби, не се спирам. Тук и риба имаше преди години много. Сега вече няма видиш риба. Това ще се вени вчера такова. Вчера имаш. Ме на парашут е така някакъв. Да, занимаваш с мренки дребни, някакво клинче. Скобарчета бе. Скобарета, да. Това остана, няма вече тази риба, дето има. Тук се ловеше скобар в този район, риба ловиш по 40-50 скобара на ден. И все хубави. 3-4-500 грама скобар. Риба имаше бол тук. Няма нищо, опустя всичко. С тия токове. Бараката ще я взриват ли? То, защото се предаде вече. Ритуално взривяване, да. Аз чакам втората круца от колко време да литне. Първата е изгоряла, втората не искат да я палят. Сега са скупчили тия хора, едва ли ще взривяват нещо. Това полиба е за своя.